днешното предаване. Предстоят промени в държавните помощи за земеделие. Интервю с заместник-министър Абазов. Електричество от животинска тор. Какво печелят фермерите? От една страна ще затворим цикъл, от друга страна ще имаме едно производство, което ще ни носи не лоши приходи. Японски учени в търсене на уникални български млечни продукти. ビットシレネとそれからグラノミアムリアコ。 Държавните помощи са около 29 вида, от които ефективно се използват около 20. Преотстъпеният корпоративен данък за земеделските производители в рамките на 60% подпомага конкурентоспособността на стопанствата. Има държавни помощи за инвестиции, за компенсиране на загубите при измръзване и суша, за стимулиране на застрахователната култура, като се поема между 50 и 80% от застрахователната премия. Любима държавна помощ на земеделците е de minimis, не особено голяма, но пък твърде гъвкава, с възможност за бърза реакция. Държавните помощи в различните страни на Европейския съюз са избрани съобразно спецификата на тяхното селско стопанство. Господин Абазов, има ли ограничение на средства, които една държава може да задели за държавни помощи и към кого обикновено отиват те? По принцип в общия размер няма ограничение, тъй като това е право на всяка държава страна членка в Европейския съюз, но има лимити за всеки вид държавно подпомагане в рамките на нотификацията, която се изисква предварително от Европейския съюз. Вероятно тези пари да не деформират пазара, се гледа. Да, така че държавните помощи са един много интересен инструмент за подпомагане. Пренебрегнат до сега в кавички инструмент, защото всички погледи са насочени към милиардите, които са по първи стълб директни плащания, милиардите, които са по втори стълб програмата по развитие на селски райони. Общия размер на държавните помощи, които ще се дават от всяка една страна членка, в случая България, вече зависи от нашия национален избор, доколко нашия бюджет може да си позволи и от волята, доколко ние имаме волята чрез този трети инструмент, отделен от първи и втори стълб, да подпомогнем всъщност нашите земеделски производители. Постоянно имаме изисквания от нашите земеделски производители този фонд за така наречени de minimis да расте в по-голям размер. Да минем към това. Да, до година ще има ли една от повече? радостните новини, които получихме след срещите, които имахме преди месец в Брюксел, е, че много от страните членки настояват този минимален размер на 7500 евро на стопанство да нарасне на 15 000 евро, което всъщност е и наше искане на България. И получаваме подкрепа в това отношение и от други страни членки в Европейския съюз. И по всяка вероятност на есен, след като започне да придобива някакъв по-окончателен вид, това споразумение, което ще подпишем, по всяка вероятност минималният размер от 7500 ще успеем така да изискваме и да защитим да стане на 15 000 евро на стопанство. Другите добри новини са всъщност това, което ние смятаме да правим в новия програмен период като наши действия. Знаете, директните плащания ще претърпят промени в новия програмен период, свързано с така нареченото позеленяване, млади фермери и така нататък. Селските райони, програмата за развитие на селския, втория стълб, също ще претърпи промени. В този ред на мисли, при условие, когато първите два инструмента така или иначе ще претърпят промени в следващия програмен период, нашата задача, лично моето мнение е държавните помощи също да ги модифицираме, да ги изменим в съответствие с новите условия, защото те са действали преди, а сега условията се променят, защото философията на тези държавни помощи е така малко интересна. Те са един съпътстващ, коригиращ, дофинансиращ инструмент, подпомагащ двете големи програми. Какво забелязвам аз, като се запознах с
този начин на подпомагане. Много от 20-те мерки, за които говорим за подпомагане чрез държавни помощи, в много голямата си част, много голяма степен дублират много ясни мерки по програмата селски райони или много ясни способи по директните плащания. Уникално съвпадение има в способите на на държавните помощи с другите два инструмента. Лично моето мнение е, че такова едно съвпадение и дублиране не е желателно, не е допустимо поради характера на този вид подпомагане, а по-скоро този вид подпомагане трябва да запълва тези зони, тези ниши, които двете големите програми не покриват и да се явява като един допълнителен съпътстващ инструмент заедно с големите програми. До края на предаването ще видите електричество от животинска тор. Какво печелят фермерите? Японски учени в търсене на уникални български млечни продукти. Бръзди обявява конкурс за репортери. Изисквания, познания и трайни интереси в областта на земеделието и селските райони и журналистически опит. Очакваме кандидати, годни да работят в екип, с креативни идеи и възможност да пътуват. Изпращайте CV и мотивационно писмо на имейл brazdi@bnt.bg или на адрес София, Сан Стефано 29 за конкурса на Бръзди. Не забравяйте да оставите телефон за обратна връзка. Избраните за интервю кандидати ще бъдат уведомени лично. Събеседването с тях ще е на 21 септември, събота, в сградата на Българската национална телевизия. NEXT 人気番組をご紹介する NEXT の時間です。今回は東ヨーロッパの国で、トルコやギリシャと国境を接する国です。バルカン半島の黒海沿岸にあるブルガリア、首都はソフィアです。NEXTブルガリアの農業に関するニュースを伝える番組. Няма шега. Наскоро японците наистина гледаха Бръзди. Националната японска телевизия NHK в предаването си "Най-доброто от телевизионните програми по света" разказа де е България чрез 4 български телевизионни предавания, между които и Бръзди. Защо решихте, че ще покажете на японските зрители Бръзди? Значи, японците има интерес към за български традиционно земеделие и ваши Бръзди имат лоза, вино, кисело млеко и че много интересно продаване беше. За това. Японците обичат България, нали така? Обичат. Повече за кисело млеко, лоза. Да смятаме ли, че след като са видели Бръзди, приятелите на България в Япония са станали повече? Да, абсолютно. Двама от тях срещаме преди дни в Родопите. Вижте какво красиво съчетание между гори и пасища. Това са идеалните условия за отглеждане на животни. Уникален баланс, който гарантира поддържане на екосистемата. Исамо Ямада е професор в университета в японския град Киото. Познавач на горите и селските райони. Обиколил е 130 държави. 4-годишен проект на Министерството на образованието на Япония го води и у нас. Срещаме се в Родопите, в село Момчиловци, във фермата на семейство Данчеви. Професорът и неговият колега Масахиро Хирата вече са пропътували половин България. Професор Ямада проучва бита на хората в селските планински райони. В България очаква да види бедност и тежък живот, а среща сърцати и гостоприемни хора, което в урбанизираните райони в света е рядък лукс. Успяхте ли да разберете, че българските села са много обезлюдени? Това е световна тенденция. В Япония е същото като при вас.
Младите отиват в големите градове и провинциите се обезлюдяват. Полагат се големи усилия този процес да се контролира. Инвестира се в инфраструктура и здравеопазване в селата. Откриват се работни места, за да се върнат млади хора в селските райони. Как изглежда едно стандартно средностатистическо японско село? Има села и с по 5 къщи. Хората сами произвеждат храната си. Май и при вас е така. Но средното японско село е от 100-150 къщи. Напоследък има интересна тенденция. Университети и научни институти изнасят проектите и лабораториите си в селата. Така те се оживяват, а за местните хора се появява възможност за бизнес. Има страшно много такива примери. Какво ще напишете за България, като си тръгнете от тук? Смятам да напиша книга, не просто поредица от статии. За България, за селските райони на страната ви се знае малко, освен, разбира се, за киселото мляко. Масахиро Хирата е преподавател по животновъдство в университета в Хокайдо, най-северния японски остров. В България е точно заради киселото мляко. Интересува се от автентични рецепти. 20 години обикаля азиатските страни, за да изследва традициите на различните народи в производството на млечни продукти. 3 години живее сред бедуините в Сирия. У нас е за 3-ти път. Абсолютно убеден е, че българите имат страхотен нюх по отношение на млечните продукти. Българските млечни продукти са уникални. Имате изключителни природни условия за това. Бил съм в много страни, където хората преработват мляко. Правил съм изследвания и искам да ви кажа, че някои от българските млечни продукти са безценен принос в световните практики за преработка на мляко. Сигурно чухте. Бито сирене и брано мляко. А японският учен Сухота и компетентност обяснява, що е то брано мляко. Браното мляко задължително се прави от овче мляко, когато то е най-гъсто през септември и октомври. В дървен съд млякото се кваси, като ден след ден към него се добавя ново количество. И така в продължение на 1 месец. Цвикът се обира внимателно. Технологията позволява млякото да се запази през цялата зима. Браното мляко е уникално и Родопите са единственото място в света, където то все още може да се опита. Правим тук традиционни продукти, сирена и кисело мляко. Интересно ми на хората, в смисъл как се правят технологиите. Използваме също и техники, които са използвани още през 19 век и по-рано. В смисъл имаме такова оборудване съответно към мандрата и съответно им е интересно. А когато техният възторг се сблъска с твоето ежедневие, какво става в крайна сметка? Става ти малко по-разнообразно ежедневието и по-забавно е, че всеки ден като го правиш нещо, почва малко да ти омръзва, но така като видиш толкова ентусиазирани хора да видиш, че има нещо, в смисъл, че има смисъл да го правиш това нещо, става ти приятно. Масахиро Хирата си тръгва от България с научен извод, който все още не е доказал, но твърдо е решен да го направи. А той е: използването на мая за производство на сирене за първи път се е случило тук, на Балканите, и по-точно в България. И причината да мисли така е битото сирене. Тук, според ученият, е архетипът на тази технология. А иначе овце в Япония няма. Киселото мляко, с което закусват милиони японци, е краве и голяма част от него се произвежда с закваска, която периодично се внася от България. Това, което се надяваме, че българите ще опазят тези уникални продукти, които са важни не само за традициите на вашата страна, но и за човечеството като цяло от гледна точка на развитието на млечно-киселите продукти. Нескритият възторг на чуждите изследователи може и да е оздравителен за емоциите ни, но трудно се връзва с недоверието на българския потребител към качествата на прочутото ни кисело мляко. Превърнато в масов продукт, то отдавна е далеч от митологията. А традиционните млечни продукти, те пък не са нищо повече от екзотика. Кой и до кога ще ги пази, е друг въпрос. Спомням си, като пуснат
телевизорите баби, дядовци и нашите трудови хора на България на Петко Стайнов. Това беше започването на това хубаво престижно предаване, което трябва да продължи и да се развива в още по-голям обем, още по-голям мащаб. Това е предаването на България. Тази година то става на 50. Бръзди. Дългата история на българското село. Това е история в бъдеще време. Неин герой е фермерът Ненко Трифонов. Занимавам се с животновъдство от 2005 година, 2006. Бизнесът ми е семейен. Ние го разработваме основно аз, баща ми и чичо ми. И се стараем да отглеждаме един немалък брой животни, около 1300 броя, на територията на община Карлово, с което се гордеем. Също така отглеждаме 60 000 декара житни култури, слънчоглед, царевица, пшеница, тритикали и най-различни други. Започнахме с около 30 бивола и 30 юнички крави и така се развихме до тези мащаби, в които сме в момента. Апетитът идва с яденето, а с разрастването на фермата идва и нова амбициозна идея. Изграждане на биогаз инсталация за производство на електроенергия. Идеята дойде от наши познати, които имат биогаз инсталации в Италия и в Германия. Ходили сме там, гледали сме ги на място. Доколкото знам, в Германия има около 8000 броя изградени функциониращи биогаз инсталации към различни видове крави ферми, свини ферми и големи заводи, които преработват захарни тръстики с органични отпадъци. Оттам дойде нашата идея да оползотворяваме тура от нашите животни. От една страна ще затворим цикъл, от друга страна ще имаме едно производство, което ще ни носи не лоши приходи от тази отпадъчна продукция, която все пак трябва да се използва за нещо. А след като се извлече биогаза, тези същите субстрати могат да се използват за наторяване на, пример, на силажна царевица и на зеленчукови култури и различни други такива производни. Лидер в европейския биогаз сектор е Германия. Там инсталациите са около 7900, като целта е през 2020 да станат 20 000 с обща мощност 6000 мегавата. Биогазът, произвеждан в Германия в момента, е достатъчен, за да осигури електроенергията на близо 4 милиона домакинства. В Австрия съоръженията са над 500. По-голямата част от тях са с мощност от 100 до 500 киловата. В Дания най-големият завод за биогаз генерира над 21 милиона киловатт-часа електричество и над 18 милиона киловатт-часа топлинна енергия годишно, като захранва над 1000 домакинства. При производството на биогаз е въведен терминът животинска единица. Тя се равнява на една крава, 5 телета, 6 свине и 250 кокошки. А само за собствени нужди ли ще я използвате или имате така планове и да я предоставяте за продажба, да я продавате? Ами идеята е основно да продаваме тока на електроенергийното дружество, което обслужва нашия район, като за собствени нужди ще се използват евентуално около 15-16% от общата мощност. И на какъв етап сте сега? Така? Ами водим преговори с различни инженерингови фирми. Подали сме заявление към местното електроенергийно дружество и се готвим да проектираме. Плановете са за инсталация с първоначална мощност около 200 кВт и постепенно увеличаване на мощността до 400. Фермерът е изчислил, че инвестицията е за около 2 милиона евро. Тръгва със собствени средства, но смята да потърси и европейско финансиране. Практиката в Европейския съюз, в Австрия, например, показва, че подобна инвестиция се изплаща за около 8 години. Тя е предпочитана от фермери с смесени стопанства, в които се отглеждат и земеделски култури, и животни. И тъй като сумата не е малка, европейските фермери обикновено се сдружават. Това ли е пътя, не мога да кажа, но според мен няма друг вид как да се оползотвори тази енергия от тези отпадъци и мисля, че е една добра насока да се инвестира в биогазовите инсталации. Но за сега
Както казвам, в България има много малко такива изградени. Инвестицията е скъпа и животновъдите все още не са достатъчно запознати. Мисля, че след време ще почнат да се изграждат повече биогасни инсталации в България. Бръзди обявява конкурс за репортери. Изисквания: познания и трайни интереси в областта на земеделието и селските райони и журналистически опит. Очакваме кандидати, годни да работят в екип, с креативни идеи и възможност да пътуват. Изпращайте CV и мотивационно писмо на имейл brzdi@bnt.bg или на адрес София, Сан Стефано 29 за конкурса на Бръзди. Не забравяйте да оставите телефон за обратна връзка. Избраните за интервю кандидати ще бъдат уведомени лично. Събеседването с тях ще е на 21 септември, събота, в сградата на Българската национална телевизия. Ловът е сериозно занимание и отговорност за истинските ловци. Спазвайте правилата. Забранена е употребата на алкохол преди и по време на лов. Задължително е носенето на светлоотразителни елементи или облекло с ярък цвят. Заредено оръжие се носи само по време на лов.